Здравейте, моля се. Наказателно дело общ характер номер 305 по описа за 2026 година. Прокурор Александра Пенева. Подсъдимият Симеон Маринов Пукчиев, редовно призован, явява се лично и с адвокат Биляна Николова, редовно упълномощена и приета отпреди. Подсъдимата Белослава Иванова Петрова, редовно призована, явява се лично и с адвокат Биляна Николова, редовно упълномощена и приета отпреди. Свидетелите Стефания Комитова, редовно призована, явява се лично. Славена Николова, редовно призована, явява се лично. Нели Коларова, редовно призована, явява се лично. Вещите лица Бождар Желев, редовно призован, явява се лично. Доктор Мария Николова, редовно призована, явява се лично. Доктор Ралица Петкова, редовно призована, явява се лично. Становище по хода на делото? Да се даде ход на делото. Да се даде ход на делото. Съдът намира, че не са налице процесуални пречки, по което и определи. Дава ход на делото. Съдът пристъпва към снемане самоличността на явилите се лица. Моля, пригответе си личните карти. Подсъдимият Симеон Маринов Пукчиев. Заповядайте напред. Български гражданин, на колко сте години? 22 години. Образование? Средно. Осъждан ли сте? Не. Семейно положение? Неженен. Учите или работите? Уча и работя. Благодаря ви. Подсъдимата Белослава Иванова Петрова? Българска гражданка, на колко сте години? 21. Образование? Средно. Осъждана ли сте? Не. Семейно положение? Неомъжена. Учите или работите? Уча и работя. Благодаря. Свидетелят Стефания Комитова? Заповядайте. Българска гражданка, на колко сте години? На 28. Образование? Средно. Осъждана ли сте? Не. Семейно положение? Неомъжена. Учите или работите? Работя. Имате ли родство със страните? Не. Обещавате ли да говорите истината? Да. Предупреждавам ви, че носите наказателна отговорност при лъжесвидетелстване. Благодаря ви. Свидетелят Славена Николова. Българска гражданка, на колко сте години? 52. Образование? Средно. Осъждана ли сте? Не. Семейното ви положение? Неомъжена. Учите или работите? Работя. Имате ли родство със страните? Не. Обещавате ли да говорите истината? Да. Предупреждавам ви, че носите наказателна отговорност при лъжесвидетелстване. Разбрах. Благодаря ви. Свидетелят Нели Коларова. Българска гражданка, на колко сте години? 21. Моля, минете малко напред. Благодаря. Образование? Средно. Осъждана ли сте? Не. Семейното ви положение? Неомъжена. Учите или работите? Уча. Имате ли родство със страните? Не. Обещавате ли да говорите истината? Да. Предупреждавам ви, че носите наказателна отговорност при лъжесвидетелстване. Разбрах. Благодаря. Вещите лица. Бождар Желев. Български граждани, на колко сте години? На 32. Имате ли родство със страните? Нямам. Обещавате ли да дадете добросъвестно заключението си? Обещавам. Носите наказателна отговорност по член 291 от Наказателния кодекс. Разбрах. Благодаря. Доктор Мария Николова. Българска гражданка, на колко сте години? На 30. Имате ли родство със страните? Не. Обещавате ли да дадете добросъвестно заключението си? Обещавам. Носите наказателна отговорност по член 291 от Наказателния кодекс. Разбрах. Благодаря. Доктор Ралица Петкова.
Български граждан. На колко сте години? На 29. Имате ли родство с страните? Не, Обещавате ли да дадете добросъвестно заключението си? обещавам. Носите наказателна отговорност по член 291 от Наказателния кодекс. Разбрах. Благодаря. Моля свидетелите да излязат от залата. Ще ви викам за разпит един по един. Имате ли искания за отводи към състава на съда? Нямам искания. Нямам искания. Съдът намира, че следва да даде ход на съдебното следствие, поради което и определи. Дава ход на съдебното следствие. Съдът докладва внесен в окръжен съд Варна обвинителен акт срещу подсъдимият Симеон Маринов Пукчиев за престъпление по член 354а, алинея 1 от Наказателния кодекс. За това, че на 4 септември 2024 г. в град Варна без надлежно разрешително държа високо рискови наркотични вещества 6,5 грама марихуана с активен наркотично действащ компонент тетрахидроканабинол 14%, марихуана с нетно тегло 13,89 грама със съдържание на активно действащ компонент тетрахидроканабинол 15,63% и метамфетамин с общо нетно тегло 2,87 грама със съдържание на активен компонент метамфетамин 43,65%. Всичко на обща стойност 98 евро и 17 цента. И разпространил на Белослава Иванова Петрова метамфетамин с нетно тегло 1,29 грама със съдържание на активен компонент метамфетамин 43,65% на стойност 16 евро и 87 цента. И срещу подсъдимата Белослава Иванова Петрова за престъпление по член 354а, алинея 3, връзка алинея 1 от Наказателния кодекс за това, че на 4 септември 2024 г. в град Варна без надлежно разрешително държава високо рискови наркотични вещества метамфетамин с нетно тегло 1,29 грама със съдържание на активен компонент метамфетамин 43,65% на стойност 16 евро и 87 цента. Госпожо прокурор, предоставям ви възможността да изложите обстоятелствата, включени в обвинителния акт. Поддържам така внесения обвинителен акт срещу подсъдимият Пукчиев за престъпление по член 354а от Наказателния кодекс и срещу подсъдимата Петрова за престъпление по член 354а, алинея 3, връзка с алинея 1 от Наказателния кодекс. Подсъдимият Пукчиев, заповядайте напред. Разбрахте ли обвинението си? Да. Желаете ли да дадете обяснение? Да. Заповядайте. Роден съм на 28 януари 2004 година в град Търговище. Майка ми, Мария Илиева Тързиева, ме отглежда с малко 5 годишен, защото по това време баща ми, Марин Тодоров Пукчиев, ни напусна и не сме чували от него от тогава. След като завърши гимназиалния си етап на обучение, майка ми ме убеди да продължа обучението си в университет, за да имам по-добро бъдеще. Тя нямаше много пари, с които да ме подкрепи, но аз имах известно количество събрани пари, които бях получил от работата си, която върших докато още бях в училище, и двамата с майка ми вярвахме, че ще ми стигнат за известно време, докато имам по-стабилни доходи. Реших да уча индустриален менеджмент в Техническия университет Варна. Намерих си квартира на сравнително ниска цена и работа като разноплащна храна. Малко след като приключих първия си курс, осъзнах, че парите, които изкарвах, плюс спестяванията, които имах, нямаше да са достатъчни да покрият разходите ми. Опитах се да съкратя ненужни разходи, но дори след като живеех възможно по най-евтиния начин, нямах достатъчно пари. Майка ми не беше в състояние да ми помогне финансово и осъзнах, че бях в задъна улица. Точно тогава един приятел от родния ми град, който също се бе преместил във Варна, се свърза с мен и опита дали искам да работя с него. Заплащането бе много по-добро от това, което получавах преди това, а работата бе почти еднаква. Моят приятел ме покани на парти около месец, откакто бях започнал новата работа. На партито имаше наркотици. Все още бях в много стрес, защото не знаех дали ще мога да се издържа финансово. И моят приятел ми предложи да пробвам малко трева, за да се успокоя. Това беше първият път, в който бях пробвал психоактивни вещество и от тогава продължих. Пак на едно подобно парти, по-късна дата, се срещнах
и запознах с Белослава Петрова и Нели Коларова. По-късно тримата сме се събирали заедно да подобряваме. Най-често аз им носих наркотици, главно марихуана. На 4 септември 2024 Белослава искаше да изподеля малко количество метамфетамин, за което тя ми даде 10 лева. Започнах да употребявам, за да се справя с стреса, но дори когато бях по-спокоен, не можех да спра. Много бързо наркотиците се превърнаха от начин за успокояване в ужасно пристрастие. Имате ли въпроси? Да. Как се стигна до ареста на 4 септември? На 4 септември Белослава се свърза с мен и каза, че иска да си споделим малко метамфетамин. Уговорихме се да се срещнем на бензиностанция Shell в почивка, квартал почивка. Срещнахме се там и когато аз си дадох веществото, тя ми даде 10 лева, бяхме забелязани от едни полицаи, които стояха до патрулката си от другия край на територията на бензиностанцията, при което те дойдоха при нас. После ни отведоха до патрулката, където ни провериха личните карти и тогава признахме, че притежаваме психоактивни вещества. Други въпроси? Нямам вече въпроси. И аз нямам въпроси. Благодаря. Подсъдимата Петрова, заповядайте напред. Разбрахте ли обвинението? Да, Желаете ли да дадете обяснения? да. Слушаме. Преди около година в семейството ми настъпи тежък период. Майка ми беше диагностицирана с рак на щитовидната жлеза в 3 стадии, което промени напълно нашето ежедневие. От ден първи и до днес съм нямала и миг спокойствие. Болници, изследвания, резултати и лечение. Всичко това се превърна в моя рутина. Всеки ден пътувах с нея, седях по коридорите с нея, слушах лекарите, гледах как се влошава и как силата й бавно намалява. Нормално е да се уморя, но при мен умората стана постоянна. У дома напрежението се покачваше, баща ми се опитваше да държи всичко в ред, сестра ми естествено беше изплашена, а аз усещах, че трябва да бъда силната. В същото време уча във втори курс, имах ангажименти в университета и работех като аниматор. Постепенно почувствах, че не мога да балансирам всичко. Липсваше ми концентрация, спях малко, постоянно мислех за майка ми, а отвън се старах да изглеждам овладяна, за да не тормозя другите вътрешно. Точно в такъв момент попаднах на едно парти. Истината е, че отидох там, защото исках да се разсеям и да се почина малко. Не знаех, че ще има марихуана. Бях уморена, напрегната и изпаднала в дупка. Една приятелка, на която споделях част от проблемите ми, ме подтикна да пробвам. Именно тя ме запозна с Симеон, който в последствие ме снабдяваше. В този момент не мислех разумно, чувствах се сломена и притисната и просто исках за малко да спре това усещане. Пробута ми цигарата в ръка, аз я дръпнах, после още един път и така започна първата ми употреба. В началото, след първата ми употреба, усещането беше, че тежестта спада, което много ми харесваше. Това бързо ме подхлъзна и когато напрежението вкъщи се повишаваше, когато майка ми се влошаваше и когато имах много ангажименти. Аз изпълних това кратко чувство на почивка и спокойствие и употребявах, което постепенно ми стана навик. В един момент марихуаната вече не ми даваше също спокойствие и посегнах към амфетамини. Това беше грешката, която силно осъзнавам в момента. След всяка употреба се чувствах виновна. Поглеждах майка ми и разбирах колко неправилен е този подход и въпреки това не можех да спрам, защото не виждах друг начин да издържа напрежението. Днес мога да кажа, че напълно разбирам колко рисково и вредно е било поведението ми. Нито за момент не съм се стремяла към забавление. Това беше бягство, продиктувано от стрес и безсилие. Тези решения са моя отговорност и отговорността е моя. Осъзнавам грешките си и съм решена да ги поправя. Знам, че майка ми има нужда от мен истински, а не в състояние, в което търся изкуствено облегчение и съм готова да положа усилия да се справя без психоактивни вещества и да възстановя напълно контрола над живота ми. Имате ли въпроси? Да. Как, кога и колко често ви е снабдявал Симеон?
2 пъти в седмицата, като аз му звънях, поговаряхме се среща на някое място, той идваше и ме снабдяваше. Други въпроси? Не. Благодаря ви. В залата да влезе свидетелят Стефания Комитова. Знаете ли за какво сте призована? Да. Моля, разкажете. Работя като полицай във второ районно управление Варна от 2 години. На 4 септември 2024 година в 7 часа сутринта застъпих в наряд с колегата полицай Славена Николова в автопатрул номер 390. Смяната ни продължава до 7 часа вечерта същия ден. Около 12:20 часа извършихме обход в жилищен комплекс Чайка и около 12:30 отидохме на бензиностанция Шел до спирка почивка Варна. Докато бяхме там, видяхме, че дойде едно момче, което се оглеждаше и изглеждаше притеснено. То носеше кожена чанта. Малко след него дойде едно момиче, което отиде при него. Видях, че момчето даде нещо на момичето, което му даде една банкнота от 10 лева. Това ни се стори притеснително и решихме да им извършим проверка. Отидохме при тях и им поисках документи за самоличност. И двамата дадоха личните си карти и така установихме, че се казват Симеон Плукчев и Белослава Петрова. След това разпоредихме на лицата да дойдат с нас до служебния автомобил за извършване на проверка. Попитах ги дали имат в себе си забранени за притежание вещи или вещества. Тогава момчето каза, че има в себе си наркотици, а момичето каза, че се е купил от него кристал. Двамата извадиха каквото носят. От чантата си Плукчев извади суха тревиста маса, разпределена в няколко пакетчета, по-голям плик с зелена суха тревиста маса, както и бяло кристалообразно вещество, разпределено в 8 прозрачни полиетиленови пликчета. Петров извади едно полиетиленово пликче с бяло кристалообразно вещество. Докладвахме за случая в оперативен дежурен час на второ районно управление Варна, след което задържахме и уведохме момчето и момичето в полицейското управление. Там и двамата проведоха доброволно намиращите се в тях наркотични вещества, за което аз съставих протокол за доброволно предаване. Имате ли въпроси? Не. Да. На какво разстояние се намирахте, когато видяхте подсъдимите? Горе-долу от тук до телевизора. Благодаря ви. В залата да влезе свидетелят Славена Николова. Знаете ли за какво сте призована? Да. Моля, разкажете. На 4 септември аз и моята колежка Стефания Комитова постъпихме на смяна в 7 часа сутринта. И смяната ни продължаваше вече до съответно 7 вечерта. Към 12 на обяд ние бяхме в квартал Чайка и към 12:30 спряхме на бензиностанция Шел до спирка почивка. Там забелязахме едно момче с кожена чанта, към което после се присъедини едно момиче. Моята колежка забеляза, че той й подава нещо, а тя му връща банкнота. И затова решихме да им направим проверка. Отидохме при тях, поискахме им личните карти и така установихме техните самоличности, съответно Симеон и Белослава. След това ги помолихме да дойдат с нас до автомобила, за да им направим проверка. Когато стигнахме до колата, моята колежка ги попита дали имат в себе си някакви нелегални вещества и те и двамата си признаха. Симеон каза, че има в себе си и Белослава каза, че си е купила от него всъщност кристал. След това ни ги предадоха. Симеон имаше няколко пликчета с трева и няколко пликчета с кристалообразно вещество, а Белослава имаше едно пликче с кристалообразно вещество. След това вече ги задържахме и ги уведохме до второ районно управление, където те се предадоха и ние с моята колежка написахме протокола. Имате ли въпроси? Нямам въпроси. И аз нямам. Благодаря ви, свободно сте.
В залата влезе свидетелят Нели Коларова. Знаете ли за какво сте призвана? Да. Моля, разкажете ни. Познавам се с Белослава от около няколко години. Учихме заедно в гимназията и там се сприятелихме. Аз с Симеон се познавам от около 6-7 месеца и знам, че той работеше през лятото като доставчик на храна и използваше това, за да продава наркотици. Като ние се сприятелихме с него покрай обща компания, се случва да излизаме заедно, да се събираме в апартамента ми, да слушаме музика и да гледаме филми. И съм използвала това, че се познаваме и това, че той работи като доставчик на храна, за да идва до нас и да ми подава на мен основно марихуана. И също така наскоро разбрах, че са ги хванали. Той да подава Белослава да взима от него. И да. А вие купували ли сте с нещо от тях? Да, случвало се той да идва до нас, ако му е удобно, да ми продава трева, или се е случвало да се виждаме пред Ню-Йоркъра или на Козирката. И няколко пъти се е случвало. Имате ли въпроси? Да. Можете да кажете, че сте мотивирали подсъдимите или поне подсъдимата Белослава да приема наркотици? Не съм. Не. Благодаря ви, свободна сте. Благодаря. Съдът пристъпва към разпит на вещите лица. Божидар Желев, заповядайте напред. Поддържате ли заключението си? Поддържам го. Моля, изложете го накратко. Добър ден. Аз съм експерт към базово-научно-техническата лаборатория при областна дирекция на МВР град Варна. На база съставения протокол за извършената съдебно-физико-химична експертиза заключих следното. Първото веществено доказателство е полиетиленово пликче, съдържащо 8 броя по-малки пликчета с бяло кристално вещество. Изследваното вещество във всички 8 пликчета представлява метамфетамин. Общото нетно тегло е 2,87 грама. Съдържанието на активен компонент е 76,08%, идентично във всички проби. При обработка с черен магнитен прах не са проявени годни за идентификация дактилоскопни следи. Второто веществено доказателство представляват 7 броя полиетиленови пликчета, съдържащи суха зелена тревна маса. Тревната маса представлява части от растението канабис или марихуана. Общото нетно тегло е 6,05 грама. Съдържанието на тетрахидроканабинол е 14%, идентично във всички проби. Третото веществено доказателство е нейлонов плик с суха зелена тревна маса. Тревната маса представлява канабис или марихуана. Общото нетно тегло е 13,89 грама. Съдържанието на тетрахидроканабинол е 16%. Четвъртото веществено доказателство е полиетиленово пликче, съдържащо бяло кристално вещество. Процентното съдържание на активен компонент е 76,08%, идентично с предходно изследваните проби. Общото нетно тегло е 1,29 грама. Остатъчните количества след проведените анализи са представени отделно от първоначалните опаковки. Опаковките се предоставят с експертния протокол. Изследваните вещества, метамфетамин и канабис, са поставени под контрол съгласно Закона за контрол върху наркотичните вещества и прекурсорите, приложение номер 1 към член 3, алинея 2 от Закона и наредбата за класифициране на растенията и веществата като наркотични. Имате ли въпроси? Не. Да се приеме ли заключението на вещото лице? Да се приеме заключението. Да се приеме заключението. Съдът намира, че следва да приобщи към доказателствата по делото така прочетеното заключение и определи. Приобщава заключението на
физико-химичната експертиза и определя възнаграждение за вещото лице Бождар Желев за изслушване в днешно съдебно заседание в размер на 60 евро. Благодаря ви. Свободен сте. Доктор Ралица Петкова. Поддържате ли заключението си? Поддържам. Моля, изложете го. След направената от мен съдебно-психиатрична експертиза, стигнах до заключението, че освидетелстваният Симеон Маринов Пухчев, роден на 28 януари 2004 г. в град Търговище, не е страдал от психично заболяване в тесния смисъл психоза. Налице са данни за психични и поведенчески разстройства, дължащи се на употреба на психоактивни вещества и вредната употреба на канабиноиди. Тъй като не е било краткотрайно или продължително разстройство на съзнанието и не е страдал от умствено недоразвитие, към момента на извършване на деянието на 4 септември 2024 той е бил в състояние да разбира свойството и значението на извършеното и да ръководи постъпките си. Следователно, деянието му не е извършено поради лекомислие. Физическото и психичното състояние на освидетелстваният му позволява да възприема фактите, имащи значение за делото, и да дава достоверни обяснения по тях. Той може да участва пълноценно в наказателния процес. Имате ли въпроси? Нямам въпроси. Да се приеме ли заключението на вещото лице? Да се приеме заключението. Да се приеме заключението. Съдът намира, че следва да приобщи към доказателството по делото така прочетеното заключение и определи. Приобщава заключението на съдебно-психиатричната експертиза и определя възнаграждение за вещото лице доктор Петкова за изслушване в днешно съдебно заседание в размер на 60 евро. Благодарим, свободна сте. Доктор Николова, заповядайте напред. Поддържате ли заключението си? Да. Моля, изложете го накратко. След като направих съдебно-психиатричната експертиза, заключих, че освидетелстваната Белослава Иванова Петрова, родена на 29 октомври 2004 г. в град Варна, не е страдала от психично заболяване в тесния смисъл психоза. Налице са данни за психични и поведенчески разстройства, дължащи се на употребата на психоактивни вещества и вредна употреба на канабиноиди и амфетаминови производни. Тъй като не е била в крайно или продължително разстройство на съзнанието и не страда от умствено недоразвитие, към момента на извършването на деянието на 4 септември 2024 г. тя е била в състояние да разбира свойството и значението на извършеното и да ръководи постъпките си. Деянието й не е извършено поради лекомислие. Физическото и психическото състояние на освидетелстваната и позволява да възприема фактите, имащи значение за делото и да дава достоверни обяснения по тях. Тя може да участва пълноценно в наказателния процес. Имате ли въпроси? Нямам въпроси. Не. Да се приеме ли заключението на вещото лице? Да се приеме заключението. Да се приеме. Съдът намира, че следва да приобщи към доказателствата по делото така прочетеното заключение и определи. Приобщава заключението на съдебно-психиатричната експертиза и определя възнаграждение за вещото лице доктор Николова за изслушване в днешно съдебно заседание в размер на 60 евро. Благодаря ви, свободна сте. Имате ли други доказателствени искания? Нямам други искания за събиране на нови доказателства, да се приключи съдебното следствие. Госпожо съдия, водим един свидетел, жена е Димитрова, която се намира извън съдебната зала и молим да я допуснете за разпит. С нейните показания ще се съберат допълнителни характеристични данни за моите подзащити и най-вече каква е причината те да посегнат към наркотичните вещества. Вашето становище по така направеното искане? Не възразявам. Съдът намира, като се запознава с искането на защитата и становището на прокурора, намира, че искането е основателно и следва да допусне до разпит в качеството на свидетел Жаная Димитрова, поради което и определи. Допуска за разпит свидетелят Жаная Димитрова. В залата да влезе свидетелят Жаная Димитрова. В залата да влезе свидетелят Жаная Димитрова. Българска гражданка. На колко сте години? На 22. Образование. Средно. Осъждана ли сте? Не. Семейното ви положение? Не омъжен. Учите или работите? Уча и работя. Имате ли родство със страните? Не.
Обещавате ли да говорите истината? Да. Предупреждавам ви, че носите наказателна отговорност при лъжесвидетелстване. Разбрах. Аз се запознах с Нели Коларова и обвиняемите Белослава Петрова и Симеон Покчиев на едно парти, организирано от наши студенти. Събрахме се там малко, за да разпуснем от ученето и да се поопознаем с колегите. Именно тогава се опознахме доста добре и се сближихме и ги намерих за много добри и умни хора. Тогава разбрахме и, че обвиняемата Белослава има доста проблеми в ежедневието си, майка ѝ е болна, има трудно финансово положение и има трудности в следването в университета. И тогава Нели предложи да попуши малко марихуана, за да се отпусне и да намери малко покой в ежедневието си. И въпреки че аз реално бях против, тя все пак пробва и очевидно тази еуфория се отрази доста добре. Разбрах, че от този ден нататък тя започна да употребява по-често наркотици и в последствие разбрах, че и Симеон Покчиев продава наркотици, за да помага на трудното си финансово положение с парите. Днес не смятам, че те не го правят, защото търсят забавление или нещо, или имат лоши намерения, просто искат да си помогнат с стреса и проблемите. Имате ли въпроси? Нямам въпроси. И аз нямам. Благодаря ви, свободна сте. Yes. Имате ли други доказателствени искания? Нямам други доказателствени искания да се даде край на съдебното следствие. Да се приключи съдебното следствие. Нямам искания по доказателство. С оглед становищата на страните, че нямат искания за събиране на нови доказателства, съдът намира, че делото е изяснено от фактическата страна и на основание член 286, алинея 2 от Наказателно-процесуалния кодекс обявява съдебното следствие за приключено и дава ход на съдебните прения. Госпожо прокурор, слушаме ви. Благодаря. Поддържам изцяло повдигнатото обвинение срещу подсъдимият Симеон Маринов Покчиев за извършеното престъпление по член 354а, алинея 1 от Наказателния кодекс. Смятам, че фактите, доказателствата и всички обстоятелства, установени по делото, позволяват да се направи категоричен извод за неговата вина. Относно авторството на деянието не съществува съмнение. Установено е, че на 4 септември 2024 г. в град Варна подсъдимият е държал без надлежно разрешително високорискови наркотични вещества, марихуана и метамфетамин, разпределени в отделни пакетчета, както и че е разпространил метамфетамин на подсъдимата Белослава Петрова срещу заплащане. Това се доказва от редица събрани доказателства, показанията на полицейските служители, които непосредствено са извършили проверката и са установили наличието на веществата, протоколите за доброволно предаване на наркотиците, заключенията на физико-химичната експертиза, която ясно посочва теглото, разпределението и съдържанието на активните вещества, както и от самите признания на подсъдимия по време на разследването. От субективна страна деянието е извършено с пряк умисъл. Подсъдимият е съзнавал, че държи и разпространява високорискови наркотични вещества, забранени от закона, и е целял да реализира материална изгода чрез тях. Начинът на разпределението на наркотиците в отделни пакетчета, последвалата продажба, както и системното им държане за разпространение, категорично изключват хипотезата за лична употреба. Заключението на съдебно-психиатричната експертиза потвърждава, че подсъдимият е в състояние да разбира свойството и значението на постъпките си и да ръководи действията си, като същевременно не страда от психично заболяване, което да е възпрепятствало разбирането му. В хода на разследването е установено, че подсъдимият е действал с пълна осъзнатост за последиците от поведението си. Показанията на свидетелите потвърждават, че той е разпространил наркотични вещества на различни лица, като това се е случвало системно и с цел материална изгода. Обективната и субективната страна на деянието са изцяло на лице, като действията на подсъдимия са извършени без каквото и да е външно принуждение и напълно съзнателно. При определяне на наказанието следва да се отчитат смягчаващи отговорността обстоятелства. Младата възраст на подсъдимия, чистото му съдебно минало, добрите характеристики и проявеното съдействие на органите на разследването. Отегчаващи обстоятелства не са установени, но е необходимо да се подчертае високата обществена опасност на деянието, което засяга здравето на гражданите и обществения ред. Предвид изложеното, моля съда да признае подсъдимият Симеон Маринов Покчиев за виновен и да наложи наказание 3 години лишаване от свобода с отлагане на изпълнението 5 години по реда на член 66 от Наказателния кодекс, както и глоба в размер на 5000 евро, като се осигурява справедливост, превенция и индивидуализация на наказанието.
Поддържам повдигнатото обвинение и срещу подсъдимата Белослава Иванова Петрова за извършеното престъпление по член 354а, алинея 3 връзка с алинея 1 от Наказателния кодекс и считам, че фактите и събраните доказателства доказват вината и по несъмнен начин. Авторството на деянието е напълно установено. На 4 септември 2024 г. в град Варна подсъдимата е държала високо рисково наркотично вещество метамфетамин без надлежно разрешително с конкретно установено нетно тегло и съдържание на активен компонент. Това се доказва чрез показанията на полицейските служители по протоколите за доброволно предаване на веществото, заключението на физико-химичната експертиза, както и от обясненията на подсъдимата, дадени по време на разследването. От субективна страна, деянието е извършено умишлено. Подсъдимата е съзнавала, че държи наркотично вещество без разрешително и е имала цел да го държи и употребява или разпространява. Съдебно-психиатричната експертиза потвърждава, че подсъдимата не страда от психично заболяване и е била в състояние да разбира свойството и значението на действията си, както и да ръководи постъпките си. Наличието на вредна употреба на метамфетамини и канабиноиди не променя този извод. По отношение на доказателствата, представени по делото, те изцяло подкрепят обвинението. При индивидуализация на наказанието следва да се отчитат смягчаващи отговорността обстоятелства. Младата възраст на подсъдимата, чистото и съдебно минало, добрите характеристики и съдействието и на органите на разследването. Отегчаващи обстоятелства не са установени. Деянието е с висока обществена опасност, засяга общественото здраве и нарушава обществения ред. Преди изложеното, моля съда да признае подсъдимата Белослава Иванова Петрова за виновна и да наложи наказание 1 година и 6 месеца лишаване от свобода с отлагане на изпълнението 3 години по реда на член 66 от Наказателния кодекс, както и глоба в размер на 2500 евро, като се осигурява справедливост, индивидуализация на наказанието и превентивен ефект за обществото. Благодаря. Благодаря ви. Адвокат Николова, слушаме ви. Уважаеми госпожо съдия, уважаеми съдебни заседатели, заставам пред вас като защитник на подсъдимите Симон Плугчиев и Белослава Петрова. Делото засяга млади хора, студенти, без криминални прояви и без каквито и да е начинки за организирана престъпност. Повдигнатите обвинения са по член 354а, алинея 1 по Наказателния кодекс на Симеон Плугчиев и отново по член 354а, алинея 3, връзка алинея 1 по Наказателния кодекс на Белослава Петрова, които са тежки, но когато случаят се разгледа в дълбочина, става ясно, че случая не е с характеристиките на разпространение с обществена опасност, за която законът предвижда наказанията. По обвинението на Симеон Плугчиев. Относно твърдяното разпространение на наркотици, единствените доказателства, които са представени за този тип дейност, са показанията на двамата полицаи и другите двама свидетели. От показанията на органите на реда става ясно, че те са видели подсъдимите да разменят пликче за пари, но физически не са го документирали. След извършената проверка от тяхна страна установяват притежанието на наркотични вещества. От другите двама свидетели разбираме, че двамата подсъдими са близки приятели, което означава, че може целта на действието да е било споделяне на наркотичното вещество, което Върховният касационен съд не признава като действие с търговски характер. Следователно, разследването в дълбочина не показва нито специфична комуникация, нито парични средства, които да представляват печалба от разпространение на наркотичните вещества от страна на Симеон Плугчиев. Относно държането на наркотични вещества, количеството, което е имал в себе си Симеон Плугчиев в момента на проверката е малко. Хипотетично то би било за лична употреба, тъй като сам разпределянето му в пликчета не е доказателство за разпространение. От направената съдебно-психиатрична експертиза е установена единствено вреда от употребата на канабис. Искам да акцентирам върху факта, че Симеон Плугчиев доброволно при проверка е предал всичко, което е притежавал. Също така няма наличие на данни от други лица за по-горе казаните действия, извършени от Симеон Плугчиев. По обвинението на Белослава Петрова. Подсъдимата е държала нискограмово количество, което отговаря на такова за лична употреба. Предава веществото напълно доброволно на органите на реда и при разпит признава личната си употреба. При нея съдебно-психиатричната експертиза отново показва вреда от употреба. Липсват доказателства за разпространение. Налице са много смягчаващи обстоятелствата доказателства. Подсъдимите са млади хора, които са съдействали изцяло на служителите на реда. Имат чисто съдебно минало и съжалението за случилото се е видимо. Липсват доказателства за контролирана покупка и оперативна разработка. Полицаите не са наблюдавали ясно случващото се. Има съдействие от страна на подсъдимите при предаването на наркотичното вещество. След проведените експертизи е налице доказателство за употреба, но не и за разпространение. По обвинението на Симеон Плугчиев.
Уважаема госпожо съдия, моля да преквалифицирате обвинението на подсъдимия като държане за лична употреба по член 354а, алинея 5 от Наказателния кодекс, поради недоказаност за разпространение. В условията на алтернатива, ако приемете, че Симеон Пукчиев е извършил престъпление по член 354а, алинея 1, то моля наказанието, което определите, да бъде съобразено с разпоредбите на член 55 алинея 1, точка 1 от Наказателния кодекс и налагането на наказания под минималните размери, предвидени в закона. По обвинението на Белослава Петрова, моля да приемете, че деянието е извършено при маловажен случай по член 354а, алинея 5 от Наказателния кодекс или налагане на административно наказание по член 78а от Наказателния кодекс и подсъдимата да бъде освободена от наказателна отговорност. Случая, който разглеждаме, не е случай за разпространение или организираност. Това са млади хора, направили грешка в рамките на личната употреба, а не в тези на организираната престъпност. Законът предвижда хипотези, чрез които на хора като подсъдимите може да се помогне без да се руши целият им живот. Моля съда да прояви справедливост и да разгледа случая от реалистична гледна точка и така да вземе своето решение. Благодаря ви. Благодарим. Подсъдимият Пукчиев, заповядайте напред. Желаете ли да изразите становище при правото си на лична защита? Съгласен ли сте с казаното от адвоката ви? Съгласен съм с казаното от адвоката ми. И не желая да изразя лично становище по защитата. Благодаря ви. Подсъдимата Петрова, заповядайте напред. Желаете ли да изразите становище при правото си на лична защита? Или сте съгласни с казаното от адвоката ви? Съгласен съм с казаното от адвоката ми. Благодаря ви. Съдът дава право на подсъдимите за последна дума. Заповядайте напред. Уважаема госпожо съдия, уважаеми съдебни заседатели, аз започнах да употребявам наркотици като начин да потисна стреса си, но след едно време не можех да спра. Напълно осъзнавам грешките си и искам да ги поправя. Вярвам, че ако получа втори шанс, ще направя всичко по силите си да водя по-добрия и по-честен живот, който майка ми иска за мен и се е борила през всички тези години. Благодаря. Благодаря ви. Подсъдимата Петрова, заповядайте. Уважаема госпожо съдия, уважаеми съдебни заседатели, искам да кажа, че осъзнавам грешката си и дълбоко съжалявам за това. Готова съм да се поправя и да наредя живота си отново. Благодаря. Благодаря. Съдът се оттегля на тайно съвещание. Ще ви обявим присъдата след 15 минути. Може да се изправите, съдебния състав влиза. Присъда в името на народа. Варненски окръжен съд. Наказателно отделение на 2 април 2026 година. Публично заседание в следния състав. Председател Инта Василева. Съдебни заседатели Габриела Вълчанова и Александра Чубанова. Присъди. Признава подсъдимият Симеон Маринов Пукчиев, роден на 28 януари 2004 година в град Търговище, живущ в град Варна, български гражданин, неизженен със средно образование, студент във втори курс в Техническия университет Варна, специалност индустриален мениджмънт, работи неосъждан, за виновен в това, че на 4 септември 2020 година в град Варна без надлежно разрешително държа високо рискови наркотични вещества 6,5 грама марихуана с активен наркотично действащ компонент тетрахидроканабинол 14%, марихуана с нетно тегло 13,89 грама със съдържание на активно действащ компонент тетрахидроканабинол 15,63%, метамфетамин с общо нетно тегло 2,87 грама със съдържание на активен компонент метамфетамин 43,65%. Всичко на обща стойност 98 евро и 17 цента. И разпространил на Белослава Иванова Петрова метамфетамин с нетно тегло 1,29 грама с съдържание на активно действащ компонент метамфетамин 43,65% на стойност 16 евро и 87 цента. Поради което и на основание член 354а алинея 1 във връзка с член 54а
алинея 1 от Наказателния кодекс му налага наказание лишаване от свобода за срок от 3 години, който да изтърпи при първоначален общ режим наказание и глоба в размер на 5000 евро. Признава подсъдимата Белослава Иванова Петрова, родена на 29 октомври 2004 г. в град Варна, българска гражданка, неомъжена, със средно образование, студентка във втори курс във Варненски свободен университет, специалност графичен дизайн. Работи неосъждана за виновна в това, че на 4 септември 2024 г. в град Варна без надлежно разрешително държава високо рискови наркотични вещества, метамфетамин с нетно тегло 1,29 грама, за съдържание на активен компонент метамфетамин 43,65% на стойност 16 евро и 87 цента. Като случаят е маловажен. Престъпление по член 354а, алинея 5, връзка алинея 3 от Наказателния кодекс, поради което и на основание член 78а, алинея 1 от Наказателния кодекс и освобождава от наказателна отговорност и налага административно наказание и глоба в размер на 1500 евро. На основание член 304, алинея 1 от Наказателния кодекс и оправдава по първоначално възведеното обвинение. На основание член 354а, алинея 6 от Наказателния кодекс отнема в полза на държавата наркотичните вещества, остатък след анализа, изпратени за съхранение в Централно митническо управление, както и опаковките от тях, като след влизане на присъдата в сила следва да бъдат унищожени. Осъжда подсъдимият Симеон Маринов Пукчиев да заплати направените по делото разноски в полза на държавата в размер на 158 евро по сметката на Окръжна прокуратура Варна и 180 евро в полза на Окръжния съд Варна. Осъжда подсъдимата Белослава Иванова Петрова да заплати направените по делото разноски в полза на държавата в размер на 158 евро по сметка на Окръжна прокуратура Варна и 180 евро в полза на Окръжен съд Варна. Присъдата подлежи на обжалване или протест пред апелативен съд Варна 15-дневен срок от днес. Край на заседанието.